Здравейте, уважаеми приятели, аз съм Марк ПВП. Днес ще играме в iPlex на Fast Builders. Мисля, че така се казваше. Това според мен е една много готина игричка, защото първо в американските сървъри беше доста известна. Сега и българските сървъри почнаха да я взимат. Честно, но не си ми харесва играта. Не е примерно като Build Battle, много по-готина, защото ти дадат нещо, което трябва да запомниш. И вие знаете, вие сте железни хора. Така. Не ме питайте, що съм без скин. Ще си сложа скоро, обещавам. Но бихте ли искали да слагам накрая нещо като пак интро, сам че пише like and subscribe и да има музика? Нещо готино като интро, сам че не знам. Ще го направя пък, ако не ви хареса. Почваме с... Добре, пичи. Съжалявам, ако чувате хрускане. Имам пуканки. Но сега няма. За да не чувате. Добре. Почваме. Супер. Damn! Damn! Oh, fucking shit. Добре, 1, 2, 3. Добре, запомних го. Опа! Така. Добре. Така да го направим, примерно. Само че малко се притеснявам, защото няма да ми стигне времето, 100%. Така, това го чупиме, така. Това идва тук, така. Мисля, че така. Значи така, така и така. Опа! Не. Казах ви, няма да ми стигне времето. Фак. Добре, аз почти наполовина успях. Вау, едва има... То ще... What, bitch? Защо елиминирате? Вау. Добре. Мисля, че това трябва сега... Това няма да го направя. Не, това не го запомних. Добре, това така, така. В коментарите казвайте какви минигеймс искате да играем. Това няма да го направя, този път аз ще съм елиминиран. Ще съм елиминиран. Така. Това е много гадно. Чакай, така ли бе? Фак. Даже не знам как беше. Не! Чакай. Не. Ама, това е невъзможно. Аз съм елиминиран. Какво ви казах? Виж как си знам. Сега ще ги погледаме. Не се пресните. Така. Сега ме. Това е много гадно. Не постройката, че ме изпърва това. Добре, то кой не може да го направи това? What? Какво прави? Добре, какво прави? Какво му се... Гледайте нещо сега. Опа. Не, чакайте сега. Как да ви го покажа? Айлаху!
Не. Уху. Това е много смешно как ме... Тука. Да бе, това си... Как щех да кажа супер лесното. Това е хипер лесно. Да, това ако не го построят. What? Далеч се е бъгнал. Нищо. То пише направи нещо? Не. Почти нищо. Това го направи перфектно. Супер. Браво, Пич, ти. И ти. Само оня не. Бре, какво прави? Туп ли е? То го... Мале, браво. Бре, що така ми се бъгва, бе? Хора! Интернетът ми е бъгъв. Бе, гледай го, какво? Kasi то не ме иска. Бе, Пич, искай ме! Искам да го иска. Няма да ти преча. Ще му го щупайме сега. Абе, гледай го нахалник! Няма да спечели. Абе, ние го разсеяхме. Опа. А той вместо да идва може... Да, всъщност. Той ще изгуби от ценното време. Много ми цепи. Мразя да ми цепи. Това какво трябва да е всъщност? Това медал ли е? Какво е? Опа. Съжалявам много. Искрено. Но това не ми е... Не. Това е много гадно. Това е много гадно. Това за мен е най-трудната постройка. Ами, ако успеят тия почуя, ще е супер. То по средата не... What? Не. Да, май така беше, не знам. Не знам и не ме интересува сега. Штанг! Това заприлича на иллюминат. Иллюминейшън. Поне не паднахме във водата, нали? Кой? То. Защо? Почти го е направил човек. Добре. Нищо. Това е много гадно. Също. Това колко трябва да е високо? Хора. Вънка вали сняг. What? Сняг? Сериозно? През зимата малко имаше сега. Това е ретардско, бе. Как ще... То как го построи толкова бързо, бе? Той има... някакъв хак, дето е за билдване, бе, хора. Билдър хак! Най-новата дума в речник. На Майнкрафт. И двамата се правих добре. Това според мен най-добре. Виж колко е гаден това, бе. Добре. Ще изиграме още една игра. Аз ще фейлна. Ще правя фейл. Отново и фейл. Фейлът, да фейлвам ми е ежедневието, хора. Бързо! Защо скочих долу? Защото съм ретард. Добре. Не се опис. Чакай, колко сме? 5 човека. Фак! Добре,
така. Опа. Не бе. Абе, така ще го. Не беше така. Сега ще ме елиминират заради тъпа грешка. Значи това беше така, така и ето така. Даже пак не е така. Аз съм голям кретен. Така трябваше. Добре, това не се брои. Не, изобщо. Добре, това не се брои, защото... Елиминейт. What? Господ ми е на помощ. Защо? Защо? Това е трудно за запомняне. Мрази бития. Не, май беше така. Това беше... Готиното е, че има супер джамп, може би. Не знам. Не. Не запомних тук как беше сега. Така. Мисля, че... Какво съм направил толкова? Аз съм елиминиран. Не, аз съм елиминиран. Добре, днеска... Не знам как не бях. Това е лесно. Не, чакайте да не казвам, че е лесно, че е. Добре. Хоп. Поне тук. Чуйте, че се сдавих. Опа. И това не го направих тук, както трябва, но мисля, че беше така. Не. Беше така. Добре, защо? Да, както съм почнал. Май. Не. Не, сега съм срещу някой много добър. Той го е направил перфектно. Добре. Първо беше синьото. Мисля, че бяха 4 дълги. И толкова високи. Така. Тук. Тъй, въй. Сега загубих срещу пич. Бе. Мога да го сложа 1 час. И, значи, първо така. Ма как? Как ги направи? Вие бодалката ли си с мене? Как го направи толкова бързо? Не, играта не е честна. Добре, как? Но, каквото и да е. За жалост, тук трябва да приключвам епизода, защото ви казах, че това ще е последна игра. Съжалявам, че клипът е може би толкова кратък. Надали ще е дълъг, няма и 15 минути. Може би има да е, не знам. Но това беше от мен днес.
Следващия епизод, който ще кача сигурно ще е на Eternity или Team Fortress. Няма да е на Minecraft, защото ако примерно в един ден кача 2 пъти на Minecraft, това няма да е хубаво или котно. Абе, няма значение. Значи, очаквайте следващия епизод на Minecraft, може би други... не утре... не, може и утре, но... Абе, когато тогава. Ако сте се абонирали, цъкнете камбанката, за да разберете винаги когато кача клип. Колкото и глупав да ви струва. Ако ви харесва, ме гледайте. Ако не ме гледайте. Добре, това беше за днес от моя епизод и ще се видим в следващия. Чао, хора!